не гледайте това видео, не цъкайте на този линк, не знам кой откъде идва, но вие въпреки това в момента гледате това видео, въпреки че ви казах да не го гледате. Да, хрумва ми тази изключително гениална идея да кръста видеото си и не гледайте това видео. За хората от YouTube естествено, и реших да кача и видео в TikTok, което казва на хората да не цъкат този линк. Линк съответно води към това видео. Много ми е интересно наистина колко гледания ще има това видео, след като го кача. Колко хора ще са цъкнали видеото, въпреки съм казал да не го цъкат. Така че ако сте цъкнали това видео, нещо, което мога да ви кажа да направите сега, нещото, което искам да ви кажа, което може да ви спаси живота някой ден. Та нещо е, вземате си пръста по този начин, много внимателно следете, вземате си пръста, хоп, и натискате червеният subscribe бутон. Ако идвате от TikTok, хора, наистина, това е YouTube канала ми, абонирайте се, качвам много масивен контент на Clash Royale. Но наистина, откъдето идвате от YouTube, от TikTok, няма значение, ако не сте се абонирали за канала, просто абонирайте се, защото наистина повече от 50%, които гледат редовно видеята ми, просто не са се абонирали. Така че, хора, да, ще плачам, просто мора ви. Не искам да плачкам, хора, моля ви просто да абонирайте за канала, защото хората, които идват от Clash Royale България, който е TikTok профил ми за хората, които не знаят, повечето тях не знаят, че изобщо имам YouTube канал, искат да гледат допълнително Clash Royale контент, а всъщност не знаят, че имам YouTube канал, така че ако идвате от там, просто абонирайте се за канала. Това е място, където имаме много масивен контент на Clash Royale. Да, като цяло, между другото, пишете какво очаквахте да видите в това видео. Видео, което се казва не гледайте това видео. Между другото, не знам ли някой изобщо в България е правил такова видео, или някой в света изобщо е правил такова нещо, да си кръсти видеото не гледайте това видео. Но ми интересува, пишете долу в коментарите какво очаквахте да видите и ще се видим в следващото видео.